Здравейте! В това видео ще ви покажа как може да създавате стаи с разбивка на групи в Google Календар и Google Meet. Стаята с разбивка на групи може да бъде използвана, за да се разделят участниците в една Meet среща на по-малки групи. Приложението Google Календар ни дава възможност да настроим предварително стаи с разбивки на групи, които да бъдат активни и подготвени за срещата, която ни предстои в Google Meet. Как може да създадем стаи с разбивки на групи? Когато създадем ново събитие или редактираме вече готово такова. В този случай аз ще редактирам едно свое събитие, което е по проект Пластмасовата в Световните океани. Ще натисна бутончето за редактиране, след което ще вляза в менюто. Това, което трябва да направя, е да отида на запчатото колело, което се намира до бутона за връзката. Когато го натисна, се появява налогов прозорец, който ми дава възможност за предварителни настройки на Meet връзката, като на мен ми трябва стаи с разбивка на групи. Виждам, че Google Meet по подразбиране ми разпознава броя на участниците и по броя на участниците ми подсказва, че трябва да имам 2 стаи. Това, което ми остава да направя, е да разпределя участниците в двете стаи. Мога да използвам бутона за разбъркване, което на случайен принцип ще разпредели участниците, а мога и просто с хващане и приплъзване с мишката да разпределям участниците така, както аз предпочитам. Разбира се, по подразбиране домакинът не участва в стаите с разбивка на групи, но ако имаме желание, можем да добавим и себе си. Това, което не трябва да забравяме, е, че след като настроим стаите, трябва да натиснем бутона Запазване. След като натиснем бутона Запазване, отново трябва да натиснем Запазване на самото събитие, за да могат актуализациите да влязат в сила. Какво се случва след като вече сме настроили разбивките на групи през Google Календар? Трябва да влезем в меню Дейности, в самата Meet среща и оттам да намерим опцията за стаи с разбивка на групи. Когато го направим, ще видим броя на участниците, отново по същия начин, както ги видяхме в календар, както и двете стаи, които ние сме настроили предварително. Можем да правим и допълнителни настройки през самата Meet среща, като натиснем химикалчето. Когато го направим, тук отново имаме възможност да настроим брой стаи. Имаме възможност също и от тук да разпределяме участниците по начин, по който на нас ни харесва. Но тук имаме и нещо допълнително, така нареченият таймер. Когато натиснем таймера, можем да нагласим колко време искаме участниците да стоят в самите стаи. В случая аз ще наглася 3 минути. След което ще натисна ОК. След като вече всичко е настроено, имам участниците в групите, така както съм ги разпределила, вече мога да стартирам стаите с разбивка на